класата ни, клас Мирно. Здравейте, дами и господа, добре дошли в класната стая на живот. Вие сте с категория живот. Повишете своя успех и останете в час. Харесвате ли историята за Давид и Голиат? Ако да, тогава това е вашето предаване. Започва категория живот. Аз съм Мира. Давид и Голиат, ето първите библейски герои, които децата запомнят в съботното училище. И дори след години тя продължава да им е любима. Пък и не само на децата. И ние обичаме тази история за малко слабичко момче, което побеждава страхотен великан. Прилича ни на приказките на братя Грим, но е истинска. Искани са всички истории на нашия живот да завършват така. На какво се дължи победата на Давид? Можете да срещнете най-различни обяснения и тълкования. Едни казват на изненадата, други на това, че Голиат е много самонадеян, на хитростта на Давид, на прекалено тежките ризници, които попречили на Голиат да се изправи. Повечето теолози са единодушни. Бог е този, който печели битката за Давид, а не неговите лични качества. Това означава ли тогава, че нямаше значение кой ще излезе срещу Голиат? Че Бог щеше да спечели битката за всеки случайен войник? Кои качества на Давид го правят специален? И в какво той може да бъде насърчение за нас в нашите ежедневни битки с голиатовците на живота? Това е темата на днешното ни предаване, скъпи приятели. Останете с нас до края. Не забравяйте, че с радост очакваме писмата ви на познатите адреси. Пощенския. Град Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим I, номер 22, звукозаписно студио. И електронния awr@abv.bg. Слабичкото голобрадо момче коленичва край бистрата бара. Клата навъжнява капачките на коленете му. Пенливите вълни охлаждат дланта му. Ако се вгледа, ще види красивото си отражение във водата. Коси с цвят на бронз. Здрава румена кожа и очи, които спират дъха на еврейските девойки. Той обаче не гледа отражението си. Пръсти му търсят речни камъчета. От онези плоски камъчета, които ще легнат плътно в кисейката му и ще паснат добре на кожената прашка. От онези гладки камъчета, които тежат точно колкото трябва в дланта му и могат да се изстрелват като ракета към главата на някое страховит лъв, някое стръвнишка мечка или, както в този случай, на някой свиреп великан. Голиат го гледа от върха на хълма. Смехът му се възпира единствено от смайването. Неговата филистимска войска е превърнала своята половина от долината в гора от тежки копия, забити в пръста. Кръвожадни погледи, гърлен рев и нетърпеливо тракане на метал подканват гиганта да не отлага пиршеството. Сбирщината главорези, мародери, рецидивисти, нехрани майковци и кръволоци предвкусва поредната плячка. Над всички обаче се извисява Голиат. С 3-метровия си ръст без обувките и 60-килограмовата си броня, той реве като състезател в финала на някоя праисторическа кетч-федерация. Бицепсите му пръщят от мощ, скулите и мускулите потръпват от нетърпение, а грабавият глас отеква в канарите на каньона. Днес аз хвърлям позор върху Израилевите войски. Дайте ми мъж да се бием двамата. Кой ще дойде да си мери силите с мен? Дайте ми най-добрия. Но в Израил няма доброволци. До днес. До Давид. Давид се появява едва тази сутрин. Оставя за кратко пастир лъка, за да донесе хляб и сирене на братята си, които са на фронтовата линия. И тъкмо там той чува голиатовите хури срещу Бога. И тъкмо тогава решава да предприеме нещо. Малко по-късно
Той вече е клекнал край поточето, подбира няколко гладки камъка, пъха ги в трубичката и изважда прашката оттам. След това се изправя и се отправя към филистимеца. Голят се присмива на наивното хлапе. Аз да не съм куче, хили се той, че си тръгнал към мене с камъни. Клощавият кокалец Давид и огромният масивен Голят. Вейка срещу виелица. Съчка срещу стихия. Котре срещу копой. Тротинетка срещу тир. Какви шансове има Давид срещу този великан? Вероятно, по-добри, отколкото имате вие срещу някой от вашите великани. Вашият Голят сигурно не носи броня и меч. Но сянката му тегне над вас. Липса на работа или липса на приятели, сексуален тормоз или емоционално терзание. Вашият гигант не се разхожда по хълмовете на Ила. Но той се мъдри на работното ви място, в спалната ви или в класната стая. Донася ви невъзможни сметки, неизпълними задания, неудовлетворими колеги, неустоими напитки, непреодолими пороци, нежелана кариера и непривитливо бъдеще. Вие вече познавате тътнещия рев на Голят. Великанът от времето на Давид не престава да крачи напред-назад ден и нощ. В продължение на 40 дни, четем в Библията, два пъти дневно, сутрин и вечер, филистимският гигант крачеше пред лицето на израилевите войски. Вашия великан прави същото. С първата мисъл сутрин и с последната грижа вечер, вашият Голят потъпква дните ви и потиска радостта ви. Колко години стават вече, откакто не ви оставя на мира? Роднините на Голят от незапомними времена тормозят израелтяните. Около три столетия преди това войските на Исус Навин са ги пропъдили от обещаната земя, изтрявайки всички, освен жителите на три малки селища – Газа, Гет и Азот. А в град Гет гигантите се плодят като секвой в националния парк Юземит. Сега познайте къде е отгледан Голят. Виждате ли грамадната буква Г на неговия свичър? Тя е от Гетската гимназия. От край време неговите предци са били на израелтяните същия трън в плътта, какъвто са пиратските набези за флота на нейно величество през средновековието. Бойците на Саул виждат силуета на Голят и веднага започват да мърморят. О, пак ли? Моя баща се е бил с неговия, а дядо ми с неговия дядо. Сигурно ви е познато и на вас. Май ставам работохолик като баща ми. Или пък разводите са толкова типично явление в нашия род. И майка ми си нямаше приятели, сигурно съм обречена. Голият, отколешният побойник, живееш близо до вас. По-жилъв от ефтина пържола. С по-яка захапка от доберман. Разбужда ви сутрин, тормоза ви вечер, диша ли във врата на предците ви, а сега и вие долавяте гнусния му дъх. Надвиснане над вас, закрива слънцето и ви принуждава да треперите в сянката на съмнението. Щом като Сул и неговите войски чуха провокиращи думи на филистимеца, дълбоко в себе си те се разтрепереха и изгубиха всяка надежда. Скъпи приятели, имате ли си свой личен Голят? Сигурна съм, че да. По-важното е с какви оръжия излизате срещу него. Затова след малко ще поговорим повече за изпитаните оръжия на Давид. Не смените честотата. Нашият телефон 032-633-533 ви очаква винаги, когато имате да ни кажете нещо. Това е категория Живот. Аз съм Мира. Продължаваме след малко.
Вие слушате радиогласът на надеждата и предаването за нещата от живота, категория живот. Аз съм Мира. Днес сме насочили поглед към Давид и Голиат. И по-точно към Давид. Защото Голиат в крайна сметка не е толкова интересен. Голиатовци около нас много. По-важна за нас е стратегията и въоръжението на Давид. Защото той е победителят в тази историческа битка. Голиат си е Голиат. Огромен, дързък, страшен, опасен, гледа ни от високо и се смее с пълно гърло на жалките ни опити да му се противопоставим. Но какво ви говоря? Вие си познавате Голиат. Отдалеч различавате стъпките му и потръпвате от думите му. Виждали сте вашата Годзила. Въпросът обаче е дали виждате нещо друго, освен нея. Знаете гласа й, но само това ли чувате? Давид определено вижда и чува нещо далеч по-важно. Забележете каква е първата реплика, която произнася той. Не само в тази битка, но и в тази Библия. Тогава Давид говори на мъжете, които стояха край него и каза: какво ще се направи за човека, който убие този филистимец и отмахне позор от Израел? Защото кой е този необразен филистимец, че да хвърля позор върху войските ни на живия Бог? Давид излиза на сцената с думи за Бог. Войниците въобще не са го споменавали. Братята му дори не произнасят името на Бог. Но Давид още с първата си поява в този сюжет извежда на преден план темата за живия Бог. Когато по-късно разговаря с цар Саул, той постъпва по абсолютно същия начин. И Давид каза: Господ, който ме избави от лапа на лъв и от лапа на мечка, той ще ме избави от ръката на този филистимец. И по-късно, когато разменя няколкото си реплики с Голиат, той прави същото. Забележете как след несмешливото обръщение на Голиат, непознатото никому до тогава овчарче отвръща. Тогава Давид казна филистимеца: ти идваш към мен с меч, копия и стрели, а аз идвам към тебе в името на Господа, на воинствата, Бога на Израилевите войски, върху когото ти хвърли позор. Днес Господ ще те предаде в ръката ми и аз ще те убия и ще ти взема главата. И днес ще дам труповете на филистимската войска, на небесните птици, на дивите земни зверове, за да познаят цялата земя, че има Бог в Израел. И за да познаят цялото това множество, че Господ не избавя с меч или с копия, защото боят е на Господа и Той ще ви предаде в ръцете ни. Никой в цялата долина не говори за Бог, а Давид не говори за никого друг, освен за Бог. Тук в историята се появява един по-дълбок сюжетен план. Големият сблъсък тук не е Давид срещу Голиат, нито израелтяни срещу филистимци. Далеч по-значимият конфликт, който се извежда на преден план в този разказ, е между фокусирането върху Господ внимание и фокусираното върху Голиат внимание. Давид вижда онова, което другите не виждат, и отказва да гледа онова, което виждат всички. Всички погледи, с изключение на неговия, са вторачени в мускулестата маса на страховития великан. Всички компаси, с изключение на неговия, сочат към полярната звезда на филистимеца. Всички дневници, с изключение на неговия, са пълни с описания на невъзпитания неандерталец. Всички насъбрали се в този момент хора и от едната и от другата страна са единодушни в едно отношение. Те познават силата, способностите, стабилността и славата на Голиат. Мнозина от тях са магистри по голиатословие. Силата на Давид обаче е в неговото богословие. Не, че не вижда гигант. Просто Давид вижда много повече от гиганта. Вникнете внимателно в бойния вик на Давид. Ти идваш към мен с меч, копия и стрели, а аз идвам към теб в името на Господа на воинствата, Бога на Израилевите войски. Забелязвате ли множественото число на последната дума – войски? Израилевите войски. Всеки наблюдател на това място би видял една единствена войска на Израел. Но не и Давид. Той вижда нещо далеч по-мащабно. Вижда ангелски взводове, херовимски кавалерии. Вижда могъществото на ветровете и енергията на земните сили. Бог е способен да затрие врага с една виелица, както бе сторил при Мойсей. Да срути и най-крепкия бастион, както стори при Исус Навин. Да изпрати в помощ светкавици и грамотевици,
както стори при Самуил. Давид вижда Божиите воинства и тъкмо за това той тръгва толкова бодро срещу чуждата армия, за да се изправи очи в очи с филистимеца. Братята на Давид закриват очи от страх и от срам. Саул въздъхва, знаеки на каква безумно самоубийствена мисия е тръгнал невръстният овчар. Голиат все по-видимо се тресе от смях. За един кратък миг той отмества глава назад, колкото да се открият 2 квадратни сантиметра от челото му. Давид вижда възможността и реагира на мига. Съскането на въртящата се прашка е единственият звук в цялата долина. После камъчето изхвърча от кожното легло, разцепва въздуха в права линия и удря челото на грамадния воин. Очите на Голиат се кръстосват, краката му се подкосяват. Секунда по-късно той рухва на земята, поразен на място. Давид бързо дотичва до туловището му, измъква тежкия меч от ножницата му, намушква го и за всеки случай му отсича главата. Човек би казал, че Давид знае как се излиза на глава с вироглави великани. А кога е последния път, когато вие сте поженали такъв успех? Кога за последен път тичахте през глава към някое страшилище в живота ви? Нашият инстинкт е да се отдръпваме, да се скриваме зад някое бюро с работа или в някой нощен клуб с развлечения или в нетия чуждо легло с забранена любов. Тогава за миг поне, или за ден, или за година, се чувстваме защитени и закътани, изолирани и имунизирани. Но веднага, щом работата свърши, щом алкохолът се изпари или любовникът си тръгне, ние отново чуваме гласа на Голиат, боботейки заплахи, бомбардирайки ни с подигравки. Има ли и други начини? Давид показа, че има. Така че ние по-добре да се съсредоточим върху тях. Ще го направим след малко, останете с нас до края. Надявам се, не сте забравили, че всички наши предавания са на ваше разположение винаги, когато пожелаете, в интернет, в нашите сайтове awr.org и awr.sdabg.org, както и във Facebook Адвентно радио България на кирилица. Това е категория Живот, аз съм Мира. Не смените честотата. Здравейте отново! Аз съм Божидар. Категория Живот по радио Гласът на надеждата продължава с интересната тема за великаните в живота ни, за страшните голиатовци, които ни дебнат от всякъде. Ние постоянно се опитваме да се справим с тях с най-различни оръжия и хитрости. Само че не ни се получава. Затова може би е време да опитаме различен подход. Втурнете се към въпросния гигант с богозаситено сърце. Великане, наречен развод, няма да те допусне у дома.
Гигантът е наречен депресия. Може да се боря с теб цял живот, но няма да ти се дам. Титане е наречен алкохолизъм или малтретиране, тесноградие или малодушие. Смятай се за надвид. Кога за последно сте зареждали прашката си по този начин и сте се пробвали в личен двубой срещу вашия Голиат? Отдавна казвате. Значи тогава Давид би могъл да ви послужи за пример. За този човек Бог казва, че е според неговото собствено сърце. Подобна похвала не се дава никъде за никой друг библейски герой. Нито за Авраам, нито за Моисей, нито дори за Йосиф. Павел е наречен апостол, а Йоан даже е възлюбен от Господа. Но никой от тях не получава визитка с надпис, че е според Божието сърце. Човек може да чете историята на Давид и да се чуди какво толкова е виждал Бог в него. Колкото е стоял прав, толкова е и падал. Колкото пъти е постигал победи, толкова често и се е спъвал в срам. Гледал е втренчено и в очите на Голиат, и в гърдите на Вицавее. В долината осъжда при смехулниците срещу Бога, а по-късно в пустошта се включва в техните редици. Борец за справедливост в един момент, побратим с мафиотите в следващия. Можел е да води цели войски, обаче не и собствения си дом. Понякога гневлив, друг път плачлив, един път жадува за кръв, друг път гладува за правда. С 8 жени, но с един Бог. Човек според сърцето на Бога. Щом някой като него може да се радва на такова внимание свише, значи има надежда и за всеки един от нас. Животът на Давид не би бил особено полезен за неопетнения светец. Духовните отличници сигурно биха срещнали разочарование у него, но за останалите от нас той носи надежда и насърчение. Ние се возим на същото влакче на ужасите. И ние също редуваме грациозни върхове с кресливи падения. Ние също вкусваме от изящното суфле и от пригорелите филийки. В сравнение с възходите на Давид, кой от нас би претендирал за добро представяне? На фона на паденията му обаче, кой би могъл да се изложи повече? Любимото сърце на Бога прилича на шахматна дъска. Историята на Давид ни е необходима. Около нас дебнат най-различни великани. Фиаско, мъст, унижение, огризения. Нашите проблеми наподобяват обявления преди боксов матч. Гвоздеят на вечерта. В един ъгъл е хрисимият Денис, в другия кръвожадните зверове от детството му. Дами и господа, посрещнете плахата Елисавета. Тя ще се изправи срещу мъжете, които са разбили сърцето й. В близкия ъгъл виждате обтегнатия брак на Виолета и Николай, а от срещуположния ъгъл предизвикателство отправя големият разрушител на домове на име Мнителност. Нашите великани, ние трябва да се изправим срещу тях. Но не е добре да го правим сами. Съсредоточете поглед преди всичко и най-вече върху Бога. Когато Давид го прави, пред него рухват гиганти. Когато спира, той рухва. Изпробвайте тази теория с една отворена Библия. Прочетете си цялата 17 глава на Първо царе и избройте всички наблюдения на Давид по отношение на Голиат. Аз откривам само две. В първия случай говори за Голиат пред Саул. Във втория гледа Голиат в очите. Кой е този необразен филистимец, че да хвърля позор върху войските на живия Бог? Толкова. Само два кратки, то не особено красноречиви коментара по отношение на Голиат. Никакви въпроси, никакво любопитство относно уменията, възрастта, статута, интелекта на филистимеца. Давид не проявява интерес към размера на копието, марката на щита или значението на татуировките по бицепсите му. Той въобще не мисли за динозавъра срещу себе си. Но пък доста разсъждава за Бога. Прочетете отново думите на Давид в този текст, но този път си подчертайте всички онези случаи, когато той споменава името на Бога. Войските на живия Бог, 26 стих. Войските на живия Бог, отново, 36 стих. В името на Господа на воинствата, Бога на Израилите войски, 45 стих. Днес Господ ще те предаде в ръката, за да познае цялата земя, че има Бог в Израел. 46 стих. Цялата тази тълпа ще узнае, че не с меч и копия избавя Господ,
защото това е война на Господа и Той ще ви предаде в ръцете ни. Всъщност, ако преброите, това са още 9 споменавания. Мислите за Бога надвишават по брой мислите за Голиат с 9 на 2. По какъв начин се съпоставя това съотношение спрямо вашето? Успявате ли да мислите за Божията благодат 4-кратно по-често, отколкото умувате върху вината си? Списъкът с вашите благословения колко пъти е по-дълъг от архива на жалбите и тъжбите ви? Умствената ви папка с надежди по-дебела ли е от каталога на страховете и съмненията? Дали в ежедневието ви има 4 пъти по-голяма вероятност да се хвалите с албума на Божиите постижения, отколкото да се вайкате над регистъра с непреодолимите трудности? Не ли? Значи разказът за Давид е тъкмо за вас. Някои богослови посочват, че в тази история липсва чудеса. Няма разтваряне на морета, няма огнени колесници, няма възкръсващи хора. Чудеса тук просто няма. Освен едно, той е в самия Давид. Сякаш с огромни букви на тази история стои тази истина. Взри се в великана и ще рухнеш. Взри се в Бога и великанът ще рухне. Вдигни очи, ловецо на гиганти. Същият Бог, който някога е изваял в сърцето на Давид чудо, сега очаква в готовност да го стори с теб. Дочуване до следващия път. Thank you.